как видя ти мача вътре. Тежко ли беше? Еми, в началото беше тежко. Имаше сега някакво кака, не, да, нещо да сме се оплашили, но имаше някакъв респект спрямо отбора на Холандия. Видяхте, че задържаха много топката и не бяха притиснати в нашата половина, но се защитавахме доста добре. Позволихме и да създадат малко шансове. И второто по време с Абликаменци казахме някои неща, че може да играем доста по-освободено. Получи се и мисля, че постигнахме един добър резултат. Какво ви накара да играете по-освободено? Тъй като първото по време се защитахте добре, но като че ли не поглеждахте към противниковата врата, докато второто по време изпуснахте дори някои положения, освен че направихте пълен обрат и победихте. Ами първото по време ние два-три пъти разиграхме топката както трябва и по време си казахме, че това можем да го правим доста по-често, отколкото епизодично, нали? И излезнахме с мисълта, че не са нищо по-особено от нас и затова мисля, че постигнахме и този добър резултат. Какво да играеш между тия футболисти? Така, ти доста сериозни футболисти имаш около тебе, една стойност над 100 милиона, може би четиримата нападатели, които се смениха петима. Еми приятно е, всеки иска да играе срещу такива отбори, да играе на такива стадиони и пожелаваме си за напред да имаме едно голямо развитие като отбор и след време да се класираме ние на голям форум и да играем по-често срещу такива сили. Ти вече няколко години си в националния отбор. Какво промени Любо Пенев? Тъй като си говорихме първия матч след Унгария, най-че все пак първи матч. Трябва да видим в последствие какво се случи. Днес направихме така доста сериозна изненада. Зарадвахте феновете в България с изненадваща победа. Еми, радващо е, че зарадвахме феновете. Най-важното е, че ние си повярахме в силите. Не, че сме постигнали нещо, кой знае какво, но точно това направихме в мача с Унгария. Затвърдихме резултата и горе-долу играта, която постигнахме. Сега не трябва да издигаме главите, имаме все пак още мачове, които трябва да затвърждаваме точно това, наша стилна игра. И ако може, нали, вече да постигаме добри резултати, общо взето това е. Бяха пристигнали скаути от Италия да те наблюдават. Не знам дали знаеш и какво е бъдещето. Ще останеш ли в Партизан или ще сменеш отбор? Еми, за сега оставам в Партизан. Нищо не знам по този въпрос. Не искам да коментирам. В момента съм новия национален отбор и мисля само за него. Ще бъде. Благодаря.